Здравейте! Тази седмица ще си говорим за чакрите. Чакрите са нашите енергийни центрове. Когато работят в баланс, те ни издигат до божественото, до висшето, до Вселената, до нашия висш аз. Днес ще поговорим за първа чакра, Муладхара. Това е коренната чакра. Тя се намира в основата на гръбнака. Тя отговаря за нашата заземеност, центрираност, сигурност. Тя е чакрата на оцеляването, което подсигурява нашите базови потребности. Базовите потребности: храна, вода, подслон, да сме добре, да сме сигурни, подсигурени. Как да работим върху първа чакра, за да може да я балансираме? Нека да направим една практика за коренната чакра. Поставете дланите си в основата на гръбнака, в тазовата част. И представете си под дланите как се завихря топка червена светлина. Тази топка червена светлина изпълва вашите ходила от таза до петите и как се свързва надолу като корени в земята. Усетете топлината, усетете свързаността с майката земя. Усетете как ставате сигурни, центрирани и силни. Постойте така няколко минути и се свържете с себе си, земята и коренната чакра. Защо е хубаво да балансираме тази чакра? Когато тя е в дисбаланс, когато има липси в нея, ние се чувстваме безсилни, страх ни е, безпомощни, изпадаме в меланхолия, нямаме желание за нищо и затова е хубаво да я балансираме. Също така не е хубаво и да е свръхактивна тази чакра, защото тогава получаваме привързаности към материалното, дали това придобивките, да сме задоволени, презадоволени, изпадаме в тази зависимост от храна, зависимост от хора, зависимост от вещи и предмети, което също не е добре за нас.